В лекцията ще ви поканя да запомните няколко заглавия. Те са хубавото име, че според мен те говорят изключително убедително за социалната травма и помагат тя да се почувства и да се разбере, а не толкова да се обясни. Тяхното друго голямо удобство е, че са книги, които са достъпни, че са много добра литература и че са изключително убедителни свидетелства и за разбирането и за влизането в контакт с тези преживявания. В очакване на варварите на Джон Коци започва с заглавието му е реплика на известното стихотворение на Константинос Кавафис, което ще си позволя да ви прочета в превода на Атанас Далчев. Поезията, която ще се опитам също да защитя тази позиция пред вас, както литературата, както историята, както журналистиката, както киното, ни помага да разберем човека и може би в голяма степен днешната лекция ще се опита да ви насърчи да предприемете вашите собствени разбирания, използвайки вашия собствен вкус и опит в начина, по който хората описват своите преживявания. И така, в очакване на варварите на Кавафис, като прелюдия в очакване на варварите на Коци. Събрани на стадата, що очакваме? Та варварите трябва да пристигнат днес. Защо синклитът мъдър наш бездейства? Защо закони не създават мъдрите? Защото варварите ще пристигнат днес. И те, наместо нашите избранници, ще изкуват занапред закони. Защо е станал рано императорът и пред вратите градски върху трона си с корона на глава седи тържествено? Защото варварите ще пристигнат днес. И императорът очаква вожда им, да дойде всеки миг. Дори приготвил е за него писмен пергамент, където той му дава много титли и названия. Защо днес нашите претори излязоха в тойгите си златоткани, алени, защо са гривни саметисти сложени и украсени с смарагди пръстени? Защо държат в ръцете тежки жезли от чисто злато и сребро изваяни? Защото варварите ще пристигнат днес, а смайват им очите тия работи. Защо сега прочутите оратори не дойдат тук да си кажат мислите? Защото варварите ще пристигнат днес, а те се отекчават от витийна реч. Защо настъпи мигом безпокойствие и смут, как изведнъж помръкна всеки лик? Защо затихнаха стъгди и улици и всички връщат се в дома замислени? Защото над вратите градски падна нощ, а не дойдоха чаканите варвари. Дошли от границата хора казаха, че вече варвари изобщо нямало. Сега какво ще правиме без варвари? За нас все пак те бяха разрешени. Джон Максуел Коци тръгва от там, откъдето Константинос Кавафис спира. Той ни въвежда в тази своя прочута книга. Ето е как изглежда. Всеки уважаващ себе си психоаналитик трябва да ляга и става с нея. Така. Джон Максуел Коци ни въвежда в един град с около 3000 души население, който е на границата на една империя. Тази граница на империята се намира някъде. Близко до границата има пустиня, след пустинята има планини. Разказът се води от името на съдията в този малък град. Този съдия живее от негова гледна точка, от гледна точка на всички жители. Животът е достатъчно хармоничен. Местните хора, които получават протекцията на империята, се занимават основно с земеделие. Те въвеждат амелиорация, напояване на околните
близки до реката Земи, има голямо езеро недалеч. Варварите съществуват, те са номадите, които живеят в планините, постепенно изтласкани от земеделците, от техните земи. От време на време варварите идват като номадски хора, търгуват с определени неща. Белег за относителното спокойствие на това населено място на края на империята, на края на географията, е, че затворът е почти символичен и в него почти няма кой да бъде осъден. Защото конфликтите се решават без да е необходимо да хората да се затварят. Има, разбира се, от време на време затворници, но затворника е като хамбар. Романът започва с пристигането на полковник Джол. Полковник Джол е представител на трети отдел към гражданската гвардия. Мислете за него като представител на Държавна сигурност. Може би нарочно го казвам това с цялата сериозност към това явление Държавна сигурност, защото тази книга ни помага да разбереме как се тоталитаризират хората и умовете и отношенията. Нашата държавна сигурност, която е част от нашата социална травма и за която още не сме намерили социално възстановяване, чака да бъде не просто обяснена, да бъде разбрана и да заживеем в мир с нея, каквато е до голяма степен целта на изучаването на социалната травма. Полковник Джол е мъж без очи, той носи тъмни очила по всяко време на своето пребиваване, за да не получава бръчки в пустиня. Той идва с задачата да направи доклад. Ето тук има места, тук може. Тук има места. Да направи доклад за опасността която представляват варварите за империята. Изпратен от столицата да събере максимално убедителни данни за заговора, който варварите готвят по отношение на империята. Съдията е изключително изненадан от това нещо, защото той живее там от 30 години и раздава правосъдие, познава много добре настроенията и до него не е стигнало нищо такова. Полковникът казва, че той е специалист по изтръгване на истината. Той му разказва как става това. Методът е прилагане на болка. Той казва, когато болката достигне до стадий, който напълно сломява хората, това, което кажат тогава, е истината, гарантирано. Полковник Джол намира залавя и всъщност подлага на разпит един старец и едно момче. Те са дошли в града на лекар. На практика той ги инфизира, старецът умира, момчето е съсипано, то е изтезавано с разрези по тялото му. След това момчето е готово да каже всичко, което полковникът иска да изтръгне от него. Съдята вижда това и по неговия сдържан начин, по който разказва цялата история, е не толкова възмутен, но дълбоко засрамен, отвратен от това, което се случва. Постепенно разбира, че тази кампания няма да спре и че всякога признание, изтръгнато по този начин от представителя на империята, на столицата и метрополията, ще оправдава последващи мисии за още по-убедителни данни за заговора, който се готви и от който империята има нужда. След това, за момент, полковникът изчезва. Мисля, че той с доклада, който е създал, отива в столицата на империята. Съдята остава в града
и в известна степен сигурно не е на себе си, въпреки че никак не му личи. Той малко прилича, остава впечатление наистина на такъв низвергнат патриций от Римската империя. Той е пълен, обича удоволствията, справедлив е и по някакъв начин интегрира много добре в местната общност и чувството му за справедливост е органично. Той от това, че обслужва живота на местните хора и че служи на това хората да живеят колкото се може повече в спогодба помежду си. Съдията среща едно момиче в двора на тази малка крепост, която обитават. Момичето е полусляпо. Полусляпо е, защото е също разпитвано от полковник Джол и нейните роговици са коагулирали в резултат на упражняване на натиск с нагорещено желязо. Строшени са и глезените, зараснали са криволяво и тя стои в един вид на полупросекиня, проститутка в този двор. Той се привързва към това момиче и започва да се грижи за нея и полага всичко това, което може да си представим, че може да положи един човек, когато иска да направи добро за някой, спрямо който се чувства изключително виновен. Това е втората глава на книгата. И на вниманието на психоаналитиците, съдията непрекъснато сънува. Така. Докато той се грижи за това момиче, привързва се към нея и се опитва по някакъв начин да разбере себе си, да разбере какво става, да възстанови накърненото си чувство както за достоинство, така и за смисъл, защото в много голяма степен цялата негова институция е суспендирана без да бъде питан. Той е отменен като съдия с един жест на имперската централна администрация. Цялото внимание е насочено към това момиче, с което той заживява. Докато живее с нея в своя дом, на него му се случва да проведе един разговор, който ще ви прочета. Той провежда разговор с един млад човек, който е офицер. Той ме поглежда особено. За първ път тази вечер усещам, че се спуска бариера. Бариерата между военния и цивилния. Но ако бъдем откровенни, каза той, младия офицер, нали войната е точно за това. Да се наложи избор на някой, който иначе няма да го направи. Оглеждаме с арогантната прямота на млад възпитаник на военното училище. Сигурен съм, че си припомня историята, която положително вече се е разчула за това как съм отказал да сътруднича на служител на трети отдел. Мисля, че знам как изглеждам в неговите очи. Дребен административен служител, затънал от години наред в това загубено място, възприел ленивия начин на живот на местните хора, старомоден в идеите си, готов да рискува сигурността на империята в името на някакъв импровизиран, съмнителен мир. Кажете ми под най-строга тайна, от какво са недоволни тези варвари? Какво искат от нас? Искат да се сложи край на заселването на техните земи. Искат най-сетне да си получат обратно земята. Искат да се движат свободно със стадата си от пасище на пасище, както са правили някога. Все още не е късно да прекратя лекцията, казва съдията. Но гласът ми повишава тон и аз се подавам неохотно на опияняващия ме гняв. Няма да говоря за неотдавнащите нападения срещу тях, съвсем неоправдани, последвани от действията на безсмислена жестокост, защото сигурността на империята е била изложена на риск. Така поне ми казаха. Ще трябва да минат години, за да се възстановят щетите, нанесени през тези няколко дни. Нали знаете, че веднъж в годината номадите идват тук да търгуват? Добре, идете на която и да е пазарска сергия и вижте на кого мерят по-малко, отколкото трябва. Кого маймят, кого рогаят и тормозят. Вижте кой е принуден да оставя жените си от дома от страх, че войниците може да ги закачат. Вижте кой лежи пиян в кълта и кой подритва пияния. И аз като съдия трябва да се боря вече 20 години с това презрение към варварите, презрение, което изпитват и най-простите,
коняри и селяни. Ние тук си мислим, че тази страна е наша, част от империята ни, наш военен пост, наше селище, наш пазарен център. Но тези хора, варварите, съвсем не мислят така. Ние сме тук повече от 100 години, разработихме пустинните земи, създадохме напоителни системи, засяхме нивите, построихме къщите, но сред тях има хора, стари хора, които помнят какво са им казвали родителите за настоящия оазис. Сенчесто място на брега на езерото с много трева, дори и през зимата. Така си говорят за оазиса, а може би така го виждат. Все едно, че земята изобщо не е било разкопавана, все едно, че нито една тухла не е сложена. Както се казва в разни филми, империята отвръща на удара. Какво се случва? Идва по-голяма кампания, която е убедена, че от докладите или подкрепена с тези свидетелства, които трети отдел е измъкнал, че кампанията срещу варварите може да започне. Междувременно съдията е направил нещо, и то е много сериозно в очите на империята. Той е завел, предприе едно дълго пътуване през пустинята и е завел това момиче при неговото племе на няколко десетки километра по-далече. Той напуска границите на империята, свършва това и когато се връща оттам, е обвинен, познайте в какво? В държавна измяна. Обвинен е в сътрудничество с вече обявеният враг. И към него започват да се отнасят на практика като към варварин. Той е затворен, съдът е суспендиран, няма съд, има военно положение и той е подложен на поредица от публични унижения. Публичните унижения са изобретателни. На такива публични унижения са подложени и една група от варварите, които са бити изтезавани пред очите на населението, като разбира се, не знам дали сигурно никой от нас не се е случвало да участва в това, но може би психоаналитиците могат да го обяснат, но нас сега това не ни интересува защо става така. Част от децата с ентусиазъм се включват в изтезанието на чужденците, на варварите. Очевидно, както се казва, от това селище повече нищо не може да излезе, защото падението му е тотално. То няма съд, няма морал, няма усещане за справедливост. Обявено извънредно положение. Съдията казва в пристъп на яд, в който често го спохожда, вие сте врагът полковник. И след това получава онова, за което ви описа. Както можете да се досетите, романът продължава абсолютно безмилостно и описва до край катастрофата, на която този малък град се себеподлага. Варвари не се откриват никъде. Кампанията, която тръгва за да ги победи, се разпада в дезертиране и в неспособност да се ориентират в пустинята. Войниците се отдават на грабежи и на разгул в малкия град. На практика градът в очите на варварите е източник на място на техния агресор. Същия този агресор се обръща и към самия град, защото го подлага на разрушение. Империята започва да функционира, както според мен винаги е функционирала, като социална травма. Това е вероятно една добра поука от тази книга.
Книгата завършва, като градът остава напълно опозорен, разрушен, без защита. Съдята остава в него. Той предполага, че варварите имат всичкото основание да дойдат и да ги убият в леглата им. Войниците са заграбили всичко, което са могли да заграбят и са се оттеглили към центъра на империята. Към тях са се включили и доста отчаяни граждани, като в това мъчително пътешествие по посока на спасението, войниците продължават да насилват хората, които са избрали тях, за да бъдат спасени от един на практика изобретен, но изключително силен враг. Аз мисля, че ако се опитаме да разберем социалната травма, Куци е един изключително добър водач, бих казал безпощаден. Ако искате, това е пак към студентите, ако искате да разберете повече за тоталитарните затвори, нещо, което също силно ви препоръчвам, последните месеци го препоръчвам на моите студенти и на моите пациенти. Да, казвам го без ирония. Това е книгата на Евгения Гинзбург «Тежък маршрут». Евгения Гинзбург «Тежък маршрут». Евгения Гинзбург е една комунистическа, съпруга на бивш комунистически функционер в град Казан, която през 1937 година е част от вълната, подложени на репресии, несъгласни или избрани от режима да бъдат подложени на репресии. Евгения Гинзбург труден маршрут, тежък маршрут. Евгения Гинзбург прекарва 18 години в условията на ГУЛАГ и нейните свидетелства си струва да бъдат познавани, ако искате да постанете български психоаналитици. Ако ще станете английски психоаналитици, можете да минете и без Гинзбург. Но ако ще се българеете все още, и поръчвам я поне до момента, до който намерим или излязат силните български свидетелства по повод на преживяното в условията на потисничество. Тази книга върви с книгата на Куци, когато разсъждаваме върху тоталитаризма не като обяснение. Има много книги за тоталитаризма, които го обясняват. Това дава възможност тоталитаризма да се разбере като преживян личен опит. Затова ви го препоръчвам силно. Темата за тоталитаризмът като социална травма, разбира се, е изключително голяма. В България са правени неумели опити. Аз съм част от един такъв неумел опит. Този проект «Аз живях в социализма», сигурно ви е познат. Георги Господинов тук си пише. Диана Иванова, Калин Манолов. Това е един опит от преди доста години, преди 10 години, да поканим някакси обществото да говори за социализма. Сега, 10 години след това, когато го чета, разбирам, че социалната травма е изцяло там, но мисля, че нямахме сила да кажем нищо по този въпрос, въпреки че всички истории, които се споделят, носят белега на тези неща. Георги изобрети дори физика на тъгата, според мен само и само, за да не можем да говорим за тези неща, които изглеждат не са лесни за травматичната природа на нашето минало.